Печен свински врат с картофи с микс от подправки за свинско печено котани. Рецептата е написана на гърба на опаковката. Нарежете на дребно лук и го сложете в тавичка. А върху него добавете цяло парче свински врат. Намажете го добре с олио. Вземете микса от подправки и го отворете. Вижте колко е лесно. С него добре поръсете свинското месо. Приберете опаковката котани, като завиете надолу подправката и плътно притиснете пликчето. Така в кухненския шкаф е чисто, а подправките са добре съхранени. Печете около 1 час в фурна на 190 градуса, обърнете поне един път и непрекъснато поливайте месото. Нарежете картофите на едро, посолете и ги сложете в тавичката, за да ги изпечете. С микс от подправки за свинско печено котани е удобно и винаги успешно, защото готвите като майстор с вдъхновение и страст за забавление и наслада на вашето семейство и приятели.